Здравейте, скъпи приятели! За днес съм ви подготвила кошнички от чизкейк без печене. За целта са ни необходими пакетче и половина какаови бисквити натрошени и 125 грама разтопено краве масло. Разбъркваме ги добре, да стане ронлива смес на трохички. Ако маслото е прекалено, може да добавите още малко бисквити. Сместа трябва да е рохкава. В формичка за кексчета съм си сложила хартия, за да мога после по-лесно да ги извадя. Слагам по една пълна лъжица от бисквитите във всяка кошничка, след което с по-малка чашка натискам надолу, за да мога да оформя във формичката една кошничка. По този начин изглеждат готовите кошнички. Прибираме ги в хладилник за около 30 минути, за да стегнат, и през това време приготвяме сместа, като използваме 2 супени лъжици пудра захар и една кутийка от 200 грама маскарпоне. Разбъркваме добре пудрата захар и маскарпонето, след което добавяме и заквасена сметана 250 грама. Разбъркваме добре, ако не можете на ръка, може да използвате и миксер. Хубаво трябва да стане еднородна смес, да няма бучки. Ето така трябва да изглежда по-гъстичка. Изваждаме нашите кошнички от хладилника и започваме да ги пълним с вече готовото кремче. След като напълним всички кошнички, отново прибираме в хладилник, за да стегне за около 30-40 минути и вече може да поднесем, като поръсим отгоре с какао или с някакво домашно сладко по ваш вкус. Опитайте рецептата, ако ви допада, се абонирайте за канала. Благодарим ви за вниманието!